Здравейте хора, вие сте с Славко Пламенов и днес ще играем с Майнкрафт с един мой приятел Стефчо. Така, нека да започваме. Стефчо, излезе ли ти вече сървъра? Така, влез. Готово? Ето и Стефчо излезе. Влез. Така, извинете, че не сме направили някои подобрения, не сме показали някои подобрения. Така, ето и него. Вижте го, като симпатичен. Баща го, нали? Добре, с Стефчо и с Гери обмисляхме да играем тримата, обаче Гери нещо каза, че му е тъпо и не искаше да играе. Съжалявам, с към къщата. Виждам праши, обаче няма да убивам. Не ще гонам. Защото не съм гладен много. Добре, айде на две почета само. Така, вижте. Ние сме си направили стаи с моя приятел. Ето, това е неговата стая. Ето, това пък е моята стая. Вижте, заровил съм леглата, за да може да не се намират. И Стефчо, аз ще си направя лук. Супер, вече има лук. Има лук. Как бе? Ние намерихме ли стрели? Не направихме. Или аз направих в сървъра на Гери. Не за жалост. Трябва ми пръчки, пера, ако намериш кокошка в честа, да. Ето, тук има стрели, да. О, ма да, той Гери ги взе. Да. Той Гери ги взе. Тя ще копа и може да се намери. Ето аз вече имам едно. Ще имаме 4 стрели. И аз ще се ползвам на лока. Точно дали се стрели?
копай с ръка на спирка. Аз го взех. Не, аз го взех. Добре, това няма никакво. Чуя, ами дай тези белите. Стига толкова ще ни стигна. Стечо, имаш ли храна? Дай. Дай ми перото. Перото ми че стигна дай ми храна. О, божки. Седят не отива. Трябва да отворим. Браво. И аз тебе и ти ме удари. Айде, дай ми онея двете и храната. И аз съм гладен. Така, 4. Благодаря. Сега си ги убивам. Мама ти трябва Бог. Така ето я стаята на четми, но още не съм я осветил. Добре, аз отивам към стаята. Ние имахме една къща, обаче Гери искаше да я разрушим. Тя колко минути са минали? 6. Ще кажа само до 15. И малко кратичко ще бъде. Да какво съм толкова свакли, бе? Аз в момента... Черно. Добре, като пъгна. Така аз имам май пречки, не. Добре, ми трябва само перо. Ти имаш ли? Аз имам. Само пречки направя. Тук имаме 12 треди. Аз ще имам лъв стейф. Дофаля, защото имам лък. Еде. Не, запази го за зъм. Защото ти имам лъв за паяжина. Ще направи на тебе. Мога да порапа от теб. Добре, вече имам яко. Кажи да имам. Да помоща. Добре. Остев чула за това и ще стига на тебе. Като излиза и ви запера. Аз пак забравих да си взема храна. Аз имам месо, бе. Трябва да взема едно от кокоска и едно от прасенце. И излизам на двора, малко да се позабавлявам с клетките, с мотани слънца и съм с 12 стрели. Той Гери беше взел половината неща от честа. Ние трябва да се направим на ново. Так, къде ги уния пендели? Я покажи ми ги. Само ми ги покажи. Искам да ги видя. Къде? Няма се. Трябва да чакам. Ние да видим броните си и да се бъде. Да, ти... Земята, да ти взема стрелата. Какво? Жени земята, да ти взема стрелата. Какво ще бъде? Опа. Да, сега ще дам още едно да стрели. Не, това не ми трябва. Виждам една кравичка да я убия ли с лъка? Ще я убия. Чакай, че много надали. Ума, тя има бебе крава. Не убия. Що? Че аз вече я убих. И ми даде 3 неща. Кавичко направи. Кожичка, тъй че да я изпърнем в водичка. Също ще не е. За какво? Вече не стоя. Така се слагаме това. Започак, трябваше да го очертава. Водичка по-истори ли?
си я майна от тук и се отвори това. Ти си запалил покрива. Само. Здрасте, добра работа. Добре, не знам защо. Вчера пукнах зомбитата до край и не огладнявах чак толкова. Сега съм и до половината и огладнявам. Стига, бабичко! Мълчи! Трябва да правим сега клипа на ново. Заради тебе. Няма паше духовността. Няма да си го духам. Добре.